Днес, заедно с Българо-американска кредитна банка, ще питаме хората от 14 до 25 за какво им пука. На мен и на БКБ много ни пука за природата, затова и те пуснаха PopCard. Новата им младежка биоразградима карта, направена от царевица, точно като пуканките. Искаш ли спечелиш безплатни пуканки от БКБ? Разбира се. Добре, можеш ли ми изредиш 5 неща, за които ти пука? Семейство, приятели, животни, природа. Ти имаш ли животни? Няма да ми стигне времето да ги изброя. Получаваш пуканките, искам да ми изброиш 5 неща, за които ти пука. Семейството ми, Добре, доста За- хубав отговор. кучетата ми, Какви кучета имаш? Golden Retriever 2. Супер. Като цяло за животните ми пука, приятелите ми, разбира се. Пука ми за училище все пак, образование, Да. така нататък. За спорта ми, за успехите в него. Тъй като ти пука за природата, получаваш тези пуканки. Да. Това е заради кампанията на БКБ, като спуснали карта ПОП, която е цяло направена от царевица. Да. И затова и получаваш пуканките, тъй като и те да. са от царевица. Днес разбрахме, че на младите хора им пука за природата и затова заслужават да спечелят пуканки от БКБ. Банката, която пусна PopCard, биоразградимата карта, направена от царевица за всички от 14 до 25 годишна възраст. Вземете вашата PopCard сега!